Регула и рефлексия. Здравейте, уважаеми дечица! Днес бих искала да ви представя и да ви разкажа една много специална приказка. Приказка, която създадах с много любов специално за вас. Тя се казва саморегулация и саморефлексия. Приказка, която ще ни помогне да разберем тези две вълшебни думички. Те ще ни отведат в свят, където две вълшебни сестрички помагат на деца да бъдат спокойни, уверени и мъдри. Саморефлексия. Саморефлексията е малко вълшебно огледалце, в което ние гледаме мислите си. Тя ни помага да разберем защо сме се почувствали по определен начин и какво сме научили от една случка. Например, да помисля защо съм се държал така, да открия какво съм почувствал, да реша как мога да се справя по-добре следващия път. Ето, например, защо се разсърдих, какво научих. Саморегулация. Това означава да се спрем за миг, да си поемем въздух и да се успокоим, когато нещо ни ядоса или натъжи. Това умение е да изберем доброто, тихото и спокойно поведение. И така, ученици, ето част първа на приказката за регула и рефлексия. Имало едно време едно цветно училище и две вълшебни, чудесни сестрички. Едната се казвала Регула, другата рефлексия. Регула пазала спокойствието, а рефлексия помагала на децата да разбират чувствата си. Те винаги се появявали точно когато някой имал нужда от тях. Например, Регула, когато някое дете се ядосвало или му ставало трудно, тя веднага пристигала на място и казала: "Спри, дишай, можеш да се справиш." Тя помагала сега и в момента. Рефлексия. След като всичко минало, рефлексия идвала с вълшебното си огледалце. Тя питала: защо се почувства така, какво научи днес? И така детенцето започнало да се замисля. И всъщност то наистина започнало да разбира себе си. Митко се ядосал много на трудна задача. Струвало му се, че няма да се справи. Регула дошла първа и казала: "Поеми си въздух, миличък." После дошла рефлексия и попитала: "Какво научи Митко?" А той казал с усмивка: "Наистина, когато се успокоя, се справям." Катерина бързала, толкова бързала, че започнала да греши. Но Регула й казала: "Спри за момент, момиче, работи спокойно." А рефлексия попитала: "Какво ще направиш следващия път?" И какво отговорила Катерина? "Ще работя бавно и внимателно." А тук Ники сгрешил и много се натъжил. Регула го успокоила и му казала:
грешките не са страшни. А рефлексия добавила: грешките ни помагат да растем. И Ники наистина почувствал голяма увереност. Така, част първа завърши, уважаеми дечица. Започваме с част 2. В училището настъпил денят на трудните задачи. Регула и рефлексия решили да помогнат на всяко детенце да открие силата в сърцето си. Виктор, например, се страхувал много да пита. Седял мълчешком на чина и наистина много се срамувал. Но с помощта на Регула и рефлексия той събрал смелост и вдигнал ръка. И какво се оказало? Оказало се, че може. Ана задържа гнева си вътре в себе си. Регула я научила да диша дълбоко и спокойно. А рефлексия й помогнала да разбере защо се ядосала. След като се замислила, Ана наистина почувствала голяма лекота. Борко! Борко! Борко бил истинско вихрушка от енергия. Тичал, скачал, въртял се. Но Регула го научила да бъде и като рекичка. Тиха, плавна, когато е нужно. А рефлексия му помогнала да помисли кога е време за енергия и кога за спокойствие. Така, част 2 завърши. И е време за част 3. Един ден в класната стая се появило голямо блестящо огледало. То можело да показва истинските чувства на децата. Ето, голямото огледало било и навън. Да. Голямото огледало на смелостта. И тогава, когато Виктор видял своя страх, Ана своя гняв, Борко своята енергия, заедно с Регула и рефлексия открили истинската човечна сила вътре в себе си. Когато детето застанало често пред огледалото, отражението му се усмихвало, защото най-голямата смелост е да признаеш как се чувстваш. И така децата научили, че всеки от нас носи в сърцето си 2 вълшебни помощнички. Регула – спокойствието, и рефлексия – мъдростта. Благодаря ви, дечица. Когато Регула и рефлексия са във вашите сърца, вие наистина сте силни, смели и много умни. Прекрасни сте.